Ай, картон, нямаш ли? Златко! Аре, бе!
šestý pod B! Bravo, Mečo! Bravo, Mečo! Ej! Мама му лева, значи. Аз тук я виждам, той ли я вижда, бе? Нека към плаше, нека чака там. Да му рече, чака ли ги бара, бе? Браво, е! Е, Матко, стига, бе! Брей, стиш! Аре, Гурга, движи малко, е! Иго! Опа! Браво, Чичо! Браво, Чичо! Опа! Куни ги вече ти, е! Хайде! Бебешки крачки, е! Тут подаваме на 10 метра! Ей, като крачки! Ей! Дай го ясно! Още на заспата. Това е 6 метра на едно. Браво, браво! Браво, Пете! Сам играй! Сам, сам, като сам! Сам, Ясно! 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 Ясно!
مافلي Ah, aqui é da Palmeira do Chile.